Тази вечер в рамките на 11-тият Европейски музикален фестивал, който се провежда във Варна, предстои концерт на бароков ансамбъл Барди. Сега за мен е удоволствие да представя една част само от творците, от музикантите, които го съставят. Това са Калин Панайотов, Светослав Славчев и Цветелина Димчева. Добро утро! Добро утро и на вас! Радвам се, че сте при нас, че имам възможност да се запозная с вас. Един от зрителите ни малко по-рано в предаването отправи специален поздрав благодарим за вас, което, да. Че сте много добри музиканти. Той се казва Николай, не знам фамилията му обаче. Но както и да е, не за пръв път се случва да бъдете така удостоени с такова внимание. И тази вечер зрителите, които ще дойдат, ще могат да се убедят в това какво правите и колко добре го правите. Как всъщност се насочихте към тази музика? Да ви върна малко по-назад във времето. Може би аз ще кажа няколко думи. Първо, към тази музика се насочихме през 90-те години. Ние като течение в модата, обединени около любовта си към свиренето, въобще към камерното музициране. Тази музика много ме е радвала още от деца и много сме искали да я осъществим и да представим най-вече шедьоврите на бароковата музика от 17-ти, края на 17-ти, 18-ти век. Музиката на Бах, ето както е Зеленка, защото той е един от авторите, който е написал нещо, което е специално за духови инструменти, нали? И в желанието си да изсвирим всичко това, тези музики, ние се събрахме и започнахме да свириме по-малко. И мога да кажа, че така сме едни от първите хора, които така започнаха да се занимават, как да кажа, профилирано, може би, с изпълнението на предкласична или барокова музика. Създадохме няколко ансамбъла, с штрайхови инструменти, духови инструменти, смесени или пък само духови инструменти, само штрайхови инструменти. Мога да спомена много имена. И така, това ни обедини желанието ни да свирим прекрасни и хубави шедьоври и да ги представим на българската, главно на българската публика, защото тук такава традиция в тази музика няма. Въпрос на възпитание или е любовта към точно към този тип музика, към барокова? Със сигурност, за да обичаш нещо, трябва да го познаваш първо. И тъй като, например, тази музика се изпълнява с чембало, а при нас този инструмент рядко присъства на концертния подиум. И хората дори, според мен, не са го чували на живо. И понеже ние вкъщи имаме един малък спинет, това е малък вариант на чембалото, и когато отидем на концерт с него, дечицата страшно любопитни, с голям такъв интерес и страхопочитание отиват, може ли да пипне инструмента, казвам, разбира се. И така мисля, че предизвиква интерес, той е изключително красив, с едни инкрустации вътре, с една страхотна розетка, дърворезба. И звукът наистина е много красив и по никакъв начин не може да бъде заменен с нещо изкуствено като синтезатор. Така че според мен на първо време трябва да познават тази музика, защото тя е изключително красива, изключително балансирана. Тя е с архитектура в себе си, която те кара да предизвиква хармония в хората, а не конфликти. И смятам, че в момента е изключително важно да намерим баланса и спокойствието в себе си и тази музика ще помогне на хората поне за час и половина-два да избягат от бързото си ежедневие, от проблемите си, да се отпуснат и да се пренесат в света на музиката и на изкуството. А как се събрахте точно в този вид, в този състав? Ами, фактически аз бях инициатора на този състав. Миналата година с колегата Панайотов, така, понеже той е от Варна, аз съм от Варна и се виждаме лятото навънка и възникна една идея. Хайде да направим точно тези неща, защото те са не са изпълнявани във Варна на първо място и са един голям шедьовър. И просто решихме да го направим и опитахме и този че стана. А относно
името Барди, понеже изпълняваме музика от този период, аз така мислих върху името и се спрях на Барди, защото значи, има две теории, които могат да се използват. Ще оставим възможност на зрителите сами да преценят коя да приемат. Значи, първата е, че още от келски времена бардите са били едни посредници между простолюдието, така наречено, и висшето общество. Те са били едни музиканти, които са ходили сред хората и са изпълнявали различна музика. И по-късно това е прераснало в странстващ музикант. Това до някъде много е подходящо за нас, защото те живеят в София, аз съм във Варна, но в съвременния свят разстоянията не са проблем. Да, бе. Нали? А другото е, че може би да се използва, че е кръстен на граф Барди, който е граф на Флоренция, който е един страшен меценат за времето си, който е основател на нови течения в музиката и е голямо име точно от този период на музикалното изкуство. Трудно ли ви е да сте извън модерните течения? Както вие споменахте, бароковата музика не е мода, не е комерциална в този аспект, в който обикновено сме свикнали да приемаме съдържанието на думата комерциалност, специално в музикалните стилове. Значи музиката си има свои строги правила и ние се опитваме да ги спазваме. А дори в музиката има мода. Например, в момента е модерно да се възстановяват старите инструменти, старите свирки, без модерните системи. Това е въпрос на избор. Нашият избор е да имаме модерния инструмент, но да се опитаме да пресъздадем звученето и характер. Тук бих вметнал и бих добавил, че важно е, особено за България, в това бездуховие, в което живеем в момента, да покажем красотата на музиката. Да накараме хората да се зарадват, да изпитат удоволствие от нея, по начина и чрез средствата на тази музика да предизвикаме радост. Това е най-важното нещо. Въобще целта на музиката, като вземем като изкуство, въобще от древни времена, от праисторически времена, това е за какво е? Тя за да създаде радост, за да те накара да танцуваш и така нататък. Това ни обединява с форматния вариант, примерно, които са, примерно, страшно комерциални и карат хората да танцуват, нали? А ни може да накараме един малко по-малък и тесен кръг, да се зарадва по същия начин. Това е целта. Да създадем някаква духовна наслада на хората, да покажем красотата на тия произведения. Ние също да изпитаме такава наслада от тяхната радост. Това е взаимно. Просто да се предаде една позитивна, положителна енергия чрез нашето изпълнение. Тя е много лъчезарна музика. Разбира се. Вътре има едни такива народностни елементи, които Зеленка е използвала от тяхната музика. Ако говорим за Зеленка, да. Да. И също така е създала една традиция и другите чешки автори по-нататък да използват музиката на народа си. И така всъщност да запазят едни вечни темички, които в техните произведения придобиват едно ново звучене, интересно звучене. Е, така че мисля, че тя е много позитивна музика. Тя носи едно наистина хубаво настроение. Богатство на хармония, на полифония, на интересни идеи, хрумвания, изненадващи, водите в една посока изведнъж сменя хармонията и се случват нещо като приказка. Да. Така звучи специално от това, което чуваме в момента, докато водим разговора си. А как, кой и защо се спря точно на тази музика за до вечера? Това достигна като едно общо решение, общо съгласие в този си вид. Тази година е година на чешката музика, а един от най- изявените представители на старата чешка музика е Ян Дисман Зеленка. Има и други автори, разбира се, но този е много ярък автор. И ако мога така да кажа, обедини ни това и не накара да го изберем, защото е специално и
написано обикновено. Авторите са писали по това време за цигулка или за клавир, някакви такива неща. А този точно е написал за определените инструменти. Той лично е бил контрабасист в Дрезденския двор. Точно е написал указания за кои инструменти. И ги е написал точно за тези инструменти. Това и показва огромно, нали, познаване на спецификата на изпълнение на инструментите. И това е много ценно. Просто. А това бих могъл да кажа, че да, ние в рекламата сме написали, че ето това е, нали, показва как в съвремието, това е едно откритие, разбира се, през 60-те години. Баумгартнер, един изключителен музикант и автор и професор по музикални форми и композиция, събира творчеството на Зеленка, изпълнено е от флагманите на, така да кажа, на нашите инструменти. Хайнц Холигер, Морис Бург от Франция, Клаус Тунеман през 70-те години, когато, нали, те доразвиват духовите инструменти, които излизат от оркестъра и излизат на концертния подиум. Сонатите са с изключително солово присъствие. Много ярки са и просто виждаме майсторството на Зеленка като композитор, който, използвайки всички похвати на италианския стил бароков, вкарва чешката народна музика буквално вътре. И създава много, много интересни, да бих казал така, Светла сигурно ще се усмихне сега, пасторални картини. Да. Много интересно. Просто. Но главното, което ни обедини и събра, това, че имаме музика от този период, 18 век, написана специално за нашите инструменти. Има ли място в българските училища, в консерваторията, някъде, където се изучава такъв стил музика, където има профилирано изучаване на тези инструменти? Доколкото се изучава някаква история на музиката, те доста схематично знаят имена на някои композитори и ги карат да заучават някакви дати, които са ужасно излишни. Според мен, малкият човек трябва повече жива музика. Музика е изпълнена на живо да слуша. И така има една инициатива, която помага инструментите да стигнат в класната стая, да влезат. И да кажем, една програма, по която децата се запознават с инструмента, могат да го пипнат, да чуят наживо как свири, да се пробват те, да издадат звук, която е прекрасна и дано да продължи, дано повече хора да се занимават с това нещо, защото просто забравена красота трябва наново да бъде преоткривана. Децата са забравили за какво става дума, те всъщност никога не са знаели. И те имат право да си изберат какво им харесва. Защото всъщност те са заобиколени предимно, нали, каквото медиите им предложат, а то не винаги е всичко, което има. И те имат право да влезат или някой да ги заведе в концертната зала. Мисля, че часа по музика трябва да е доста по-разчупен, да не е свободен час в повечето случаи, да ги запознава, да ги образова и да ги накара да заобичат или поне да имат избор какво да обичат. Би било чудесно. Тогава ние трябва да възпитаваме публиката си, а не да се сърдим, че я няма. Как да дойде един човек, който не познава? И другото нещо е самото лично изпълнение. Защото нищо не може да замести ти дори една малка пиеска да изсвириш, дори едногласно на блокфлейта или на някакъв инструмент, който е лесно се произвежда звука. Това удоволствие нищо не може да ти бъде заместено. Когато ти сам се докосваш и сам музиката минава през тебе. И да свири, да е практика детето да свири на някакъв музикален инструмент, било китара, било пиано, било флейта. Мисля, че би помогнало. Или каквото си избере се пак. Да, каквото си избере, разбира се. Това би дало една възможност да се изяви малкият човек,
което е изключително важно. Както обичат да танцуват, те обичат да пеят децата много, защото това е най-близко до човека, до човешкия глас е най-близко. И така да им се дава възможност и малко култура отгоре. Когато не сте заедно и не свирите заедно, продължавате ли да се занимавате с музика? Ами... Разбира се, това е нашата професия. Това е и нашето хобби, и нашата професия. Ние сме ни щастливи хора, защото съвпадат двете неща. И дори когато се съберем да си поприказваме, това винаги се случва на фона на някаква музика. Така става. Или на фона на някакви идеи за проекти, нещо, което да се случи в бъдеще, защото, повярвайте ми, най-тъжният момент е, когато последният тон отзвучава. И си казваме, защо мина това хубаво нещо? Нека пак да се случи. И в този смисъл е хубаво, когато една... Между другото, те така скромно не го споменаха, но това е един Еверест за музикантите да се изфират тези трио сонати в една вечер. Те са изключителни по своята техническа трудност. И те така скромно не го споменаха това нещо. Искам да кажа, че да се изсвири в една вечер цялата тази музика е наистина събитие. И този положен труд си заслужава да бъде, да не бъде еднократно изпълнен, а да бъде чут и на други места, и да има повече места, където да може да бъде изсвирена и чута тази музика. Ние се радваме на една прекрасна зала, в която ще свирим галерията, с изключителна акустика, атмосфера на картините, която помага на двете изкуства да са в симбиоза, и прекрасния инструмент, чембалото, което имате вие, е голямо богатство. Може би тук въобще в Северо-Источна България, въобще това е единственият от този калибър инструмент, защото това не е малък спинет. В Руси има малък спинет, който е останал от не знае до кои години на социализма. Няма инструменти. Няма инструменти. Пак искам да подчертая, че традиции ние нямаме в тази музика. Тук няма практика да се свират тези произведения. А това, че не сме споменали, сега ще кажа, че са изключително трудни. Хората не са длъжни да знаят колко е трудно едно или друго. Хубаво все пак да знаят, че колко е трудно и не е просто... Да, труд, че сме положили, че е страшно, това е ясно. То си личи, че са виртуозни. Но нашата цел е да създадем радост. Никой не трябва да знае... Да, разбира се. Аз съм сигурна, че ще създадете тази радост и това удоволствие. Надявам се повече хора, които не познават тази музика, да дойдат, да ви чуят до вечера и да станат така отдадени на този стил, както сте вие. И да има повече бъдеще за тази музика, да има повече инструменти и нови последователи. Благодаря ви, че тази сутрин бяхте при нас. Много успех и много радушно посрещане до вечера ви пожелавам. Много благодаря. Благодаря.